Върви, народе възродени, към светла пътя върви, снижността сила нова, съдби се си поднови. Върви към мощната просвета, световните глави върви. От лъжност неизбежна воден и Бог ще те благослови. Върви, лъжност неизбежна воден и Бог ще те благослови. Напред науката е слънце, което в душите грее. Напред народността не пада, там дето знанието живее. Безвестен беше ти безславен, о, влез в историята веч. Духовно покори страните, които завладя с меч. Тъй солунските двама братя насърчаваха дедите ни. О, минало незабравимо, о, пресвещени старини. България остана вярна на достославния този завет. Тържествование и страдание извърши подвизи безчет. Да, родината ни години, пресветли преживя беда, неописуема изпадна, но върши дългът се сега. Береме писмеността наша, тогава погоди цели мир. За все световната просвета, тя беше живая мир. Бей държа родно обожение, тогава български храбър син, надзираше лице под гнета, но романски властелин. Но винаги духът народен под корната свиши у вас. О, мъдреци, пред 10 века слизайчи остана ваши глас. О, вие, които цяло племе излязахте из мъртвина, народен и възкресихте за слава от глубока тъмнина. Подвижници за права вярна, селядите на правда мир, апостолите славни, звезди в славянския мир. Бъдете благословени, о вие Методий и Кирил, отци на българското знание, творци на нашия Говор мил.